Най-чудното е той, че ние живеем. Живея, изгарям, греша, откривам планети различни и щедро дарявам душа на хората твоите истини. Какво е празникът в живота на човека? За мен, за теб, за нас. Животът кой ще победи сред тази сблъхнала вселена? Закрилник негов ти бъди, непобедим човешки гений. И нека властва мъдростта в това безкрайно мироздание, да тържествува над смъртта живота с ведрото сияние. Какво си без човека ти, наш свят без край и без начало? И кой след нас ще извести на вечността, че сме живели? Сърцето без броня открито оставих, а исках с метал да го скрия. На хората честни реших да раздавам сърдечната светла магия. Защото не мога да хлопна вратата, час без врати съм родена. Приемам ги, давам им истина свята, кой колкото може да взема. И знам, че раздам ли се цяла до края, ще хвърлят те своята броня, ще върнат доброто, съвсем не мечтая и празни миражи не гоня. Ще върнат стократно дареното с обич, ще пазят сърцето открито. Защо ми е броня? Обичам ви хора, не ни трябва нищо прикрито. Възможно ли е да спреш сърцето да обича? Можеш ли да забраниш на слънцето да изгрява? Можеш ли да останеш завинаги млад и силен, когато всичко умира? Можеш! С красотата, Песента Надеждата и любовта. Пей, дори и да те спират, даже и да нямаш глас. Ако ще и да умираш, пей до сетния си час. и нека с песента се лее свободна твоята душа. На този свят веднъж живеем, да го превърнем в красота. Отронил от слънцето златото, ласката лунна от него, литнал с крилете на ятото, пътища чужди поел. Потърсил в старото ново, в злото доброто открил. Човекът с магията слово от мъка надежди крои. Този свят, творец на красота, душата си дарява на света. нима в кръвта ни не тлее искрица, видение, глас, единствена бледа следица от нещо било преди нас. Кръвта неотгатната, мрачна, към корени следи ме носи. Човекът не просто върви, а дълго към себе си търси пътека. Животът е частица от вечна спирала, която отива в безкрая. Човешкото